Честотата е колко струва тя на всеки жител от общината е въпрос, който чувах навсякъде по време на срещите ми с хората. Цената и качеството на сметосъбирането са теми, които трябва да бъдат преразгледани задължително. Тъй като един от основните ми приоритети е екологията, една от първите възможни стъпки е да променим цялостната философия на определение и събиране на такса смет на принципа плаща този, който замърсява. Само така ще облекчим гражданите от несправедливите такси битови отпадъци, особено за жилища и къщи, които не се използват. И икономически ще стимулираме да отделят рециклируемия отпадък и растителната маса от твърдите битови отпадъци. Така ще намалим таксите смет за третиране и ще намалим общото количество твърди битови отпадъци, изхвърлени от гражданите, които отиват в депата и за които се плаща скъпо. Сегашният модел на промил спрямо цената на имота е несправедлив и скъп за гражданите. Знае, че процесът е сложен, но някой трябва да направи първата стъпка. Има много идеи и за подземни контейнери, и за площадки за биомаса, и за разделно събиране, защо не е въвеждане на доказали се образци за производство на енергия. Всички тези възможности са отворени и аз смятам, че е дошло време да се възползваме от тях.